По-лесно да тече. Добър ден! Добър ден! Среќен празник! Среќен празник да сте! Сисва по-малко. Колко години си? 7. Добре, дечко е. Премиере, това се е рачно. Благодарение на професорката. Кали се души? Се гледа? Jesmo se bre, za Blagičko. Hvala. Živi i zdravo, momčko. Odi u tam ti kje ne stipiš, da? Ček, Toši, ček, Toši. Čekaj, še naš. A, ti da možeš.